Что? А, така, здравейте хора, аз съм Коуч Трито и днеска ще играеме на дуо и ще спечелиме тик, както може да видите, ето тук горе. Нямам търпение, сега ще играеме с него, нямам време дори да се рекламирам и да правя каквото и да е. Ще играя с Франк, защото не губа много, нали, пачки, как да го кажа, купи. Сега, трябва да станеме с плюс 3 купи. И печели ми тик, момчета. Не исках много да казвам здравейте, хора, така нататък, защото нали, много бързам. Не, че нещо просто... Опа. И аз те обичам, бабо. Стига дрънка. О, господине, не така. Не така. Не така, не така, не така. Не така, не така. Не така, не така. Не така, не така. Ето така. Добре. Еми аз сега само малко ще пемпам и мишче... Ето сега може би ще победиме. И да, мишче тук ще спечелих тик. О майко. Не очаквах да спечеля толкова бързо тик. За една вечер вдигнах толкова много купи, брат. Толкова много купи. Добре бе, брат. Разбрах. Отегли се, че ще ни убият и тогава ще стане лошо, брат. Ела тука, господин. Ей, тука само се доближат. Брат, какво правиш? Моля, не искам да умирам. Някакви причини не ми се умира, брат. Значи, така ще, като ми идваш. Да, върти се. Моля те, не умирай. Бягай. Не мога да ти го кажа. Бягай. Не мога да ти го кажа по друг начин. Бягай, моля те. Моля те. Изчакай само една минутка. Къде една секунда? Една минутка. Добре, току-що ми ще спечелих тик. Имам едно такова мъничко усещане, че току-що спечелих тик. Може да не съм го спечелил току-що, но се надявам току-що да съм го спечелил. А така, придърпай го, вие се бийте. Тоня Штам ще се съживил естествено. Господин. Уа, тази колко има? 18 ли? Бата, тук не е възможно да ги бием. Не, спечелих тик. Там ме интересува. Никакви шанса нямаш, да. Братче, 21 парчета. О май гад, спечелих тик. О май гад, спечелих тик. Момчета, спечелих тик. Не знам какво да кажа. Те спечелих тик. О, тик. Как те чака момчето ми? О, още сега те хващам. Да, така е. О, момчета. Точно така, момчето ми. О, майко. О, имам тик. Имам тик, момчета. Колко път ще го повтори, аз не знам. Сигурно 1000. И това ме много спаме за бролер. Още днеска ми го казахте. Не казахте, а ми го казаха. Моля те, не умирай точно сега! Тик, моля те! Тик, моля те! О, момчето ми, тик! Азък, голям. Не се жи, аз ще им пусна тук една много яка бомбичка. Обещавам ти. Добре. Имам тик, не ми пука.
имам тик, не ми пук. Да се опрати. Така, нека сега да почнем. Значи, аз ще игра с тик, бягай веднага. Бягай. Да бъде тик. Та видео няма да има много, нали, говорене. Тук печелихме тик. Аз ще мога да повярвам, че печелих тик. Малък, мазен робот. Такъв. Чакай, аз ще го взема това. Споко. Или пък не. Е, определено не бие кой знае колко да е демича, ама... О, мага, би ги дамата, брат. О, не. Това е дебелия бролер. Така. What? Кой го... Твоята кожа. Да, върти се. Дай му тик. Не. Тук това нарочно ли беше? Да, явно да. Явно оставя тебе с отговор. С кой? Пробваме. Тоест? Двамата малки от днес. Да. Както им викам джихадистите. Да. О, ея! Биги! Всички! Що за клип в момента правя, сигурно спита тачи? Взимай всички тези пауари. Взимай всички пауари, господине. Взимай ги. Ея, бихме ги. Тик, втора игра, печелим. Втора игра с тик. Печелим. Добре, хора, това ще е от клипа, надявам се да ви е харесал, не знам колко да ви е харесал, ама... Еми да, така, нали... Ей сега! Така, хора, надявам се този клип да ви е харесал, ако така, лайк, subscribe, с камбанка, много важно. Много важно да е с камбанка, защото иначе няма голям... смисъл. Може скоро да очаквате какви ли не видя, може би, надявам се, скоро ли, после ли. Аре да. То колко пауъра беше? Изнете, ама. Колко пауъра беше този господин? Ето го и сад джикадатя. Брат, съжи ме, моля те. Сега гледаш какво става? Много яката демидж, взимам батенци. Много яката демидж, взимам... Ето сега. Сега, така. Да бъде, да бъде така. Исак по мен, исак по мен. Опа, разбрах. Какво? Толкова, колко взема? По 2000 демидж? Уау. Добре, надявам се да ви харесва. Ако е така, лайк, subscribe, с камбанка. И лайк. И линк долу в сандвича за канала на Кал 4. Пишете долу в коментарите какво искате да гледате. И ме споделите, защото някой от вас може да играе много, много дълго с мене. Сигурно едночасово, сякаш стрим, само че на Brawl Stars или на Fortnite ще бъде много дълго, много яко. Така че споделете, възможно най-много. И да, това е. Да, така е. Не, брат. Бяга от тъпата Пайпер, брат. Точно така, бягай, тя ще умре. Тя ще умре, точно така. What? Защо ти умре? Имах преди тя не ти. Тук някъде имаше спайк. Или тук. Тук ли? Не, тук.
Тука ли? Тука ли? Къде? Ето го спайк. Ето аз не ви казах, че ще има спайк. И вие не ми повярвахте, нали? Не имаше. Бягай, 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 господине, бягай! Релаксинг. Да, ще се хелна тук. Като мишка, като мишка. Би се. Като мишка. Като мишка. Точно като мишка. Много легендарен герой. Много, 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 много. Значи, мамо, уби ли го? Браво на тебе, значи. Брат, и сега с кво? Сам ли? Сега с кво? Буркан ли се отвора? На паричко. Помощ! Добре. Чао от мен и до нови срещи тогава. Бъдете здрави!